Това са опасните зони на Военно-медицинска академия, където се водят необикновени битки. Денем и нощем. От една страна изключително смели лекари, сестри, лаборанти и санитари, борещи се да спасят живота на своите пациенти. От друга – врагът – COVID-19. Прошли си лъжа, като се даш? Не, не. Слушайте. Готови. А пулса му е 38. Във войната срещу новия непредвидим коронавирус, това е фронтовата линия. 10-те COVID клиники на столичната военна болница. Най-горещите точки в болницата, особено през последните месеци – инфекциозната клиника и спешното отделение. Там пристигат хората с съмнения за коронавирус. Тези, които имат съмнения, които имат оплаквания от свързани с вируса, с COVID-19 вируса, кашлята, температура, хрема, затруднено дишане. И те тук изчакват в фоайето, където е зоната за преглед, регистрира, регистратурата ги регистрира наш служител. И имаме два разкрити инфекциозни кабинета, които там влизат, където влиза доктора, преглежда ги, взима им се кръв, изчакват да им се направи рентгенография на белия дроб, газов анализ на кръвта, сатурация, кислородна сатурация на кръвта и вече по преценка тия болни биват или пускани към къщи на домашно лечение с рецепта, когато е лек случай, или ако е средно тежък и вече тежък, се приема в съответната клиника и или за интензивно лечение. Другите заболявания не са изчезнали за сметка на само COVID-а. Те влизат през чистата зона, имаме чисти кабинети, които ги преглеждаме, когато се налага от хора, които са чисти, не са имали досег с пациенти с COVID и ги лекуваме и тях, не сме ги оставили. И инфекциозната клиника и спешното отделение не са спирали да преглеждат, тестват и приемат пациенти от началото на пандемията. С настъпването на втората вълна, работата им става все повече и повече. Хората се умориха много вече, това продължи и още продължава много време. Понякога пъти пациентите не се действат винаги, крият някои неща, не казват, взимат лекарства, предварително смъкнат температурата, карат се, всеки мисли, че е с предимство. Ние гледаме да ги по степента на тежест да ги лекуваме, но понякога много се натрупва, наплива е много голям върху болниците и много пациенти се натрупват и искат на всеки да му обръща внимание. Запомнете, значи 60% от пациентите идват не защото са болни, защото изпитват панически страх, че може да им стане нещо и те няма да могат да се оправят. Паниката, заради това, че няма болнична легла, се превръща в паника на всяка цена да вляза в болница, там поне е сигурно, докато ми мине опасния период. А това вече създава проблеми, защото освен, че е проблем за леглата, за тия, които наистина им трябват легла, проблем е и с конфликтите, които се получават между персонал и пациенти. И това е една доста травматизираща медицинския екип така ситуация, защото ние никого не искаме да върнем. Ние сме за това. Обаче къде да го сложим? Разделени потоци има и в клиниката по образна диагностика. Скенерът, работещ само за пациентите с COVID, се оказва ценен източник за диагностиката и развитието на заболяването. Стремим се да се пазим и нас, и пациентите, и останалите болни в болницата и персонал. Позиционираме ги вътре, има поток отделен, те не влизат, не се разхождат из цялата болница, минават по точно определен коридор, по определения асансьор, влизат при нас, преглеждаме ги. Стават, дезинфекцираме и очакваме следващия пациент. Доста по-често и при доста повече пациенти, които дори нямат подобна симптоматика, нямат COVID симптоматика, при тях доста често се случва да имат COVID изменения. Стотици проби за опасното заболяване се изследват всеки ден в лабораториите на военната болница. И ако в началото на пандемията на лекари и лаборанти се налагаше да работят почти денонощно, сега имат високотехнологична апаратура за PCR диагностика, която подобрява качеството и увеличава количеството на изследваните проби.
Също така разполагаме с автоматичен екстрактор на термофишер Kingfisher, който има възможност за екстракция на 96 проби за 23 минути, което е голямо предимство. Тоест, ние общо взето нормалния капацитет е около 500 проби на ден можеме, но ако има извънредни обстоятелства, може да до 700-800 проби, до които сме стигали. В тази лаборатория се извършва и определянето на наличието на антитела при преболедували COVID пациенти, които искат да дарят хиперимунна плазма. Работиме с апарат за хемилуминесцентна диагностика Liaison XL и с италианските китове на Diasorin, които са насочени към откриване на неутрализиращите антитела. Точно тези антитела са протективни и те предпазват от навлизането на вируса в клетката. И докато в лабораторията се обработват проби, в инфекциозна клиника тръгват на визитация, да преценят обективното състояние на болните и да уточнят как ще продължи терапията. 75, браво! Колко е сепарацията от 98? На колко е? 75. Трамо? 132-82. Оплакване? Няма ти оплакване. Няма ти оплакване. Ще взема някаква защита на терапията? Скоро да видим нещо. Визитацията продължава, а в друга сграда доскорошен пациент дарява плазма, за да помогне на тежко болен да се справи с опасната зараза. Полковник Пламен Йорданов се разболява през лятото и е прият за лечение в инфекциозната клиника. Болницата отвътре поне за мен беше ужасно място, защото 14 дена си заключен, без да виждаш никой освен медицинския персонал на болницата, пакетирани като космонавти. Те лекарите са за мен извънземни. Значи не може да са постоянно на разположение. Другото, което ми направи впечатление, че и събота и неделя визитацията вървеше все едно отделничен ден със същите лекари, професор Плочев, доцент Михайлова. Все едно си беше отделничен ден. Никога не забелязах, че е събота, че е неделя, че почивен ден. Не, тия хора бяха постоянно там. И другото, което подочувах от тук, от там по време на манипулациите, че имаше и сестри, които бяха командировани от други клиники на ВМА, което говори, че въпреки ранния стадий тогава на пандемията, недостига е съществувал. Сега как се справят, не искам и да знам. Тези лекари са тук от началото на пандемията. За тях всеки пациент е важен и се лекува по един и същи начин по всички правила на медицината. За тези месеци те научиха много за вируса и неговото лечение и предадоха своя опит на колегите в страната. Разбрахме се, че в болници трябва да лежат само болни, които имат нужда от кислородотерапия под всичките видове форми. Те са. Защото останалото може да се направи в домашни условия. Това, че отпаднал, че не ти се работи, че имаш температура, това може и вкъщи се поддържа, но кислорода въздух не можеш да дишаш. И тук е вече много важна ролята на националната здравна мрежа, която трябва да следи тези хора вкъщи и когато имат нужда от оксигенотерапия или кислородна терапия, да бъдат докарвани и съответно настанявани. Установихме четирите групи лекарства, които се употребяват в различни комбинации и разбира се свобода на всеки лекар да изписва което лекарство иска от групата, но схемата е така направена, че може да се спази от всички и има вече приемственост. А не дойде един екип, лекува по едно както той чел, дойде втори екип, лекува по друг начин, който след това и двата екипа не могат да разберат кой какво е взимал, какво е давал и така нататък. На кислородна терапия са и пациентите, настанени в трансформираната още през пролетта в COVID клиника психиатрия. Изцяло персонала на клиника по психиатрия се занимава с пациентите. За сега отвън дойде само един колега, който е инфекционист. Мисля, че за толкова време се обучихме как да работим с този тип инфекция.
и мисля, че вече сме така съвсем, съвсем адекватни в дейността си. Естествено, че получаваме методична помощ от инфекциозната клиника ежедневно и по всяко време можем да поискаме консултации с тях. Но и свидетелство за работата ни е това, че за сега нямаме, през целия този период нямаме един заразен от клиниката, било по време на работа или навън. Лавинообразното покачване на заболелите от COVID през есента постави пред сериозно изпитание здравната система у нас. Наложи се бързо увеличаване на капацитета за лечение на новото заболяване. Буквално за дни във Военно-медицинска академия се отделиха COVID зони. Хирургични и терапевтични клиники се преоборудваха. Изградиха се кислородни инсталации в стаите, направи се организация за командироване на лекари и сестри. Така 450 смели и мотивирани медицински специалисти се изправят срещу COVID. Наистина е доста сложно в началото, доста трудно минаваме от един работен режим на друг. Самите клиники са напълно по различен начин трансформирани, с различни чисти и мръсни зони, през които влизаме и излизаме. Сложно е, защото все пак е инфекция, която ние не познаваме, но въпреки това мога да кажа, че целият екип на ВМА, абсолютно всички са готови да ни помогнат, както инфекционистите, които постоянно даваме консултации, така и ние самите, които постоянно помагаме на колегите от другите клиники, когато се сблъскват с нашата патология. Така че горе-долу като един екип опитваме да се справим и да влеземе в движение в цялата работа. Организацията се променя коренно на работа. Отделно от един ритъм, който тук са свикнали моите колеги ежедневно да извършваме по 3-4 големи онкологични операции. Сега в момента основно се грижат за пациентите, за тяхната дихателна недостатъчност. Хубавото е, че нали сме снабдени с всички необходими защитни облекла, то се осигурява на първо време безопасността на персонала. Тук непрекъснато всички дежурни, лекари, сестри, санитари са в мръсната зона, непрекъснато се полагат грижи за пациентите, защото те имат ежеминутно нужди от такива. Първа клиника по коремна хирургия поема лечението на пациенти с COVID с придружаващи хирургични заболявания, новооткрити инфектирани сред оперираните в болницата, за които се грижат следоперативно и нуждаещите се от спешна хирургия. Необходимо е пациентите с доказана COVID инфекция да се оперират съобразно тези мерки, които виждате тук на етажа. Тоест има сформирана в болница специална COVID операционна зала, екип хирургичен в предпазни облекла. Идеята е максимално бързо и ефективно да се привърши една такава операция, за да се намали времетраенето на командното дишане и след това връщаме пациентите в клиниката. На същия етаж в отсрещен коридор екипът на втора коремна хирургия поспешно се научи да лекува COVID. Тази трансформация как става? Не става лесно в интерес на истината, но в края на краищата тези хора трябва да ги лекува някой. Като не достигат кадри, като се разболява медицински персонал, все някой трябва да поеме грижата за него и това и лекари и сестри, кой колкото може с компетенция и съответно се учим в движение, то няма как. Това е непозната болест, за която няма протокол, няма яснота, т.е. протокол терапевтичен има, но яснота за прогноза, за изход от лечение все още няма. По обед трансформираните клиники минава визитация, в която участва и инфекционист. Всеки се притеснява за живота, за здравето, за близките, за какво ли не, но така или иначе трябва да го вършим. Лека по лека се сработваме. Между другото, то човек като влезе в работа, нещата изглеждат малко по канализирани, малко по-ясни, но просто човек трябва да заработи, за да види как се работи. Вие ЕКГ-та имате ли на тези, които трябва кардиолог да ги консултира? Кирил и Борис. Как се влиза в една такава инфекциозна среда? Съвсем човешко е, всеки да се притеснява в създалата ситуация, но в крайна сметка
Ние за това сме учили и това е нашата професия. Така че, щом има необходимост, ние се отдуваваме. Ние сме длъжни да го направим. Ние, дори преди официално да започнем работа с тези пациенти, вече приемахме такива, които бяха PCR негативни. Имаха абсолютно прояви на COVID, които установявахме на направените скенографски образи, по клинична картина, по биохимични констелации. Така че един вид вече бяхме подготвени за работата с този вид пациенти. Работата с тези пациенти всъщност никак не е лека. Това по принцип всички го знаят. Но спецификата на нашата работа като клиника по белодробни болести е, че тук преобладават пациентите, които са средно тежко до тежко засягане на белия дроб и съответно така изява на дихателна недостатъчност, като винаги имаме по няколко пациенти, които са с много тежка дихателна недостатъчност. На няколко пъти ни се е налагало да кооперираме, т.е. да превеждаме пациенти в интензивно отделение, които стигат и дори и до интубация. Който не вярва, наистина нека да дойде да види какво означава тежко болни. Понякога по 5-6 тежко болни на ден приемаме. Наистина инфекцията съществува, наистина при някои хора протича леко, но при други протичат доста тежко, доста дълго време се лекуват тези хора. Вирусът не подбира, атакува и уврежда. Бял дроб, сърце, кръвоносни съдове. Самото заболяване протича абсолютно непредвидимо. Примерно имаме пациенти, сравнително млади, които постъпват с лека дихателна недостатъчност, много интоксикирани, с високи температури, с високи нива на възпалителните маркери, които за няколко дни виждаме как бързо се подобряват и след още няколко дни стабилно подобрено състояние, отново започва едно рязко влошаване. Защото вирусът се държи по изключително странен начин. Привидно, изтекуваш го болния, всичко наред, всички показатели. След 2 дена ти се обади и вика, моля се, не съм добре, температура, много ми е слабо, не мога да стана от лото, дойде тук, една тежка пневмония. А ние сме го снимали преди 3 дена. В другото характерно нещо е многоорганната локализация. Навсякъде. Ние имахме случаи на енцефалит. Виждате, че пациента върви добре. Независимо, между другото, от възрастта, напоследък дори и при по-млади пациенти, това, което виждаме, изведнъж инфекцията започва да си оказва влияние и съответно пациента се влошава. Имахме немалко такива случаи и в нашата клиника. Включително и в момента имаме пациенти на по 30-32 години, които изведнъж се влошиха, на кислородо лечение са повече от половината ни пациенти, всъщност са на кислород. Те не само се грижат за своите пациенти, но трябва да са бдителни, когато става дума и за собственото им здраве. Опасността тук е невидима, но очевидна. Всеки е покрит от глава до пети със слоеве гащеризони, маски, ръкавици. Трудно от гледна точка на това, че наистина костюмите са изключително неудобни, но не си свикнал нито да дишаш, нито да прекарваш повече от 1-2 часа в него. Понякога се налага да седиш 5-6-7 часа. Но въпреки това, това ни е призванието, това сме избрали. Всъщност в момента света е изправен пред някакъв вид опасност, заплаха и ние сме призвани да лекуваме това заболяване. Така че наистина с общи усилия, доста си помагаме и колегите, опитваме да си разделяме така и смените и дежурствата, за да може да почиваме достатъчно, за да може и ние самите да се пазим от инфекцията. 2 вида страх има. Един страх е първо, ние самите за себе се страхуваме. Ако някой каже, че не се страхува, значи лъжи, глупаки. Страхът е, защото един такъв болен изисква стоение с часове пред него на главата му, обслужване и така на така. Това увеличава пъти възможността да се заразиш. Второ, страхът, че ще го изгубиш. При нас това вече не е точно чувство за страх. Ние отдавна сме го преодоляли това. Това е чувството на нежелание да пребориш нещо. Значи това е характерно за човека, че като тръгне да се бори, иска да пребори нещо. Аз по-скоро искам да смажа, да убия този вирус,
отколкото, нали, голямата битка да измъкна човека от неговите ръце, понеже е невъзможно. В медицината, при тази работа, при тази обстановка, емоции и сълзи не помагат. Помага едно много добре обвинено, твърдо поведение, но и поведение, което е рисково за самия медицински кадър. Всеки има някакво така себеусещане и някакво призвание, което той разбира по свой собствен начин. И може би това е момента, в който тези, които наистина носят в себе си лечителско свойство, те нито за миг не са се поколебали да влязат и да работят с тези пациенти. Няма нищо по-важно от това в такава критична ситуация, нали, човек да бъде в полза на обществото. Всичко останало са просто приказки. Какво ви накара лично вас в времето, в което не работехте като COVID отделение, да станете доброволец и да отидете в инфекциозна клиника? Това, което ме накара да го направя, е желанието ми да помогна на колегите от инфекциозна клиника, тъй като там се появи остра нужда от лекари, медицински сестри, санитари. При тях имаше много интензивна работа. В един момент се стигна и до разболяване. И точно в летния период имаха нужда от още хора и затова реших. Като че ли личния пример някак си спомогна да се мотивират и другите. Как се мотивират тези хора тук, вашите колеги, да работят месеци наред в тази трудна обстановка с едно непознато почти заболяване, с много хора, които чакат на вратата и може би ще стават все повече? Само с личен пример. Работа и като санитар. Всичко. Пиша отпреде, преглеждам. Пиша болнични листа. На компютъра избирам и регистрирам. Минавам визитации, чета статии, изнасям лекции, за да ги обучавам. Всичко. Обаче те като виждат, че началника им не си стои в кабинета и върти синджирчето и само вика, той прете, добрете, това много ги увлича. Това ги мотивира. Значи това е като една армия, която не е плащано много години, но командира, ако не е избягал и ако е начало и върши всичко това, като прави обикновения войник и еде от храната на обикновения войник, тази армия върви след този фолклорист. А след обед резултатите от направените сутринта PCR проби вече са готови. За някой неприятната новина предстои. Това е картината, която наблюдаваме всеки ден. И казват, ава те преекспонират, малко са положителните, те умножават, нали, те... Това са реалности. Днес като изкарам такива 4-5 по 30, стават 150 на ден. Рекорда ми е бил 168. За други най-чаканият миг настъпва. След няколко седмици болнично лечение да чуят. Здрав си, изписваме те, отиваш си вкъщи. От една страна, за радост съм го вече преболедувал, минах го. От друга страна, нещастието е да го хванеш, нали? Но такъв ми бил късмета. Важното е, когато всичко свършва добре. И през периода, който бях тук в болницата, искам да изкажа пълната си възхита от екипа, от ръководителя професор Плочев, от завеждащата доцент Михайлова, от всички сестри санитари, сестра Георгиева. Брилянтни хора, наистина. И чак в такива моменти човек си дава сметка какви хора има около нас. Тези хора са истинските, които заслужават нашето уважение в тези дни. Адмирации за тях. И разбира се, като ти кажат, че ще те изпишат, от това нещо по-хубаво няма. И разбираш, че животът е много крехък, баланса. Трябва да се живее всеки ден за ден, защото човек не знае какво може да му се случи наистина. Но сега съм радостен, че отново влизам в обществото здрав. Надявам се повече да няма реинфекции, да заминава тази гадна болест и хората да не се заразяват. Дано се намали този огромен натиск, който в момента към болниците и хората да не изпадат в тежки ситуации. Дано.